Но ние масово си мислим, че пълнеем заради калориите, ние пълнеем на практика и заради калориите, но пълнеем и заради токсините, защото трябва да има депа. Няма така на дебелял човек преди това да не са го заболели ставите, да е загубил гъвкавостта си. Това е един, ето светва една лампичка на организма и човек, не я караш както трябва, нали? И когато се задръстят тия депа далеч от органите, организма складира, изгражда нови масни клетки, за да може да складира, да изолира тези токсини. Интересно е, че при всички диети клетките масните, те се свиват. Няма... Те се свиват, буквално. Намаляват обема си, но понеже ние има енергия в организма, макар и при намалени калории, те не могат да загинат още. Не може да се активира клетъчната апоптоза. Нямаме такъв недостиг на енергия, че да се разградят клетките. Само при пост се случва това нещо. Редуциране на броя на масните клетки. И тогава фактически имаме загуба на тегло много бързо, от една страна, имаме и благотворен ефект, че ние сме се отървали от токсини, които ще видим как излизат през нашия дъх. Ще ги видим как се отделят от езика, от урината, неща си, които споменаем. И обратния случай. В такива случаи човек свиква това, ако почне да не се храни механично, той започва, понеже всички филтърчета така в организма, всички органи започват, те се прочистват. Човек излиза от основен ремонт, примерно както един автомобил излиза, нали, от основен ремонт и става по-економичен, по-ефективен, когато му сменим филтри, масло, заради мускулово гориво и т.н. Аналогично и в човешкия организъм, човек тогава може да с много по-малко храна да се задоволява. Дори и същата храна, преработена, понеже организма е прочистен, ще се отделят по-ефективно отпадъците и няма да го има този йо-йо ефект.